Нека носим и още срама по челото. Синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от мина позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. И стига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мах. На безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. Ошибка. 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: